Сашо също беше тук при мен и точно за това говорихме. И той каза, ами аз не ми харесва какво ми предлагат кината като условия за излъчване. Той е олигофрен, между другото. Сашо, страхотен, точно това е. Е безмислен човек. Не, изобщо не е безмислен човек. Не, ти го казваш в съвсем друг смисъл, аз знам, защото ти като ми звънеш на мен ми кажеш, ао, безмислен човеко, искаш ли да направим еди кой сеща си. Така че, да, може би така си много прав, наистина, точно такъв е. И е бунтар, бе, като кажеш съното, ти участваш в един техен клип. Това е велико. Аз, ето тук, пускай. Та час. Това не е толкова интересно. Не поискаше, в главата ми е малко. Велико! Това не е толкова интересно. По-интересното е предишния им клип. Защото ние с Колизайо... Бай Мангал. Да. С Колизайо, тримата брати Мангасарян. Колизайо, Саното и Силвестър. Саното и Силвестър играхме представления заедно от едно време. Да. И те решиха да правят брати Мангасарян. И направиха брати Мангасарян. И вика, бе, копеле, тук ще снимаме един клип. Аре, да дойдеш за това да помогнеш. Викам, да бе, няма проблем, естествено. И ние играехме в клипа Бай Мангал, играехме с Иван. Андрей не беше. Полицайте. Играехме двама полицаи. Верно е. И аз имах един, беше на майка ми, един Форд ескорт, който беше като тия полицейските. Бяхме налепили полиция. Да. Устрани. И снимаме на стария път за Вакарел, където не минава въобще кола. Да. И нали сме избрали там да хем близо до София, да не се разкараме. Всичко се прави на живи мощи. Няма пари, няма нищо. И даже полиция пише само от една страна на Форда, защото няма полиция. Коя че се снима? И се ебаваме и сме с полицейски униформи. Аз съм чоропогашник, защото такава е идеята, нали, всичко да бъде на майтап. И буркана не е буркана, ми е буркан с кисели крастави. Снимаме там, сложили се такова осветление. И снимаме, и по едно време минава една жигула така. Ма жигула, не, Лада четворка, комби, да, спомня да. Беше. Минава така. И си заминава. И нищо. И в един момент се появява тая Лада на геронтия в обратна посока с една полицейска кола отзад. Аре! Двете коли така, изваждат ни ръцете на капака, отзад белезници и ни арестуваха. Една, така, викам, чайте бе хора. Не, вие сте магистрални бандити. Абе, викам, какви магистрани, аз съм по чоропогашник, бе ти. Да, бе, бързо. Не, вие грабите хората. Викам, какво грабиме тук на той пътя за Вакарел, като Нови Хан. Оттам се минаваше. Той беше дупка като дупка. Да не минаваше кола оттам. Да, да. Викам, колко някоя каруца да обереме с вън, аз не виждам друго какво. Не, това разправи, та страшно беше. Попуснаха ли ви на място или ви откараха до София? Пуснаха ни. Пуснаха ни там нещо, звъня Иван, не знам си кой, не знам си какво ставаше, нещо. Но щеха да се ни арестуват, като стойте гледай. Кай, честно, да, бати филма за... Викаме, виж, осветление има камери, не ме интересува. Да, това, това е постановка. Това всичко е постановка. Ако той е полицай, да кажем, че снима. Не, според тях всичко било постановка, само и само да грабиме някой. И тук беше много приятно, това е централният затвор на улицата. Снимахме пред централния затвор. Те са... Това беше жестоко изживяване, Бай Мангал, и за всички. Това е страшно нещо. Ти се навиваш между другото на много дивоти. На простоти, да. Да, на много, ма много. Спомням си, аз излизам с пея Терорер. Почва музиката, стъпвам аз да пея. Започвам, пея и си следа нещата. Колкото мога, защото то в един момент те пускат един вятър. Пепо, между другото. Пепо пуска в главата ми. Вятър. И неговите много добри приятели, Бедрос и още някой, някой, почва да въргат вестници по мене. И аз, копале, съм такъв, не, тотален аут, разреши, не мога да си взема въздух. Поглеждам встрани и гледам Юлиан. Терорер! И викаме, сега, ако мъкна, викам, той ще изкара цялата песен. И после поглеждам пак и той пее през цялото време с мене целият текст от до. Ски, копале, колко е щастлив, че ей, тази песен е моята песен. Това ще е велико изживяване за мен. Капките адски впечатляващо, аз това... Мисля, че съм го казал и там е адски впечатляващо, когато свърши един изпълнител и докато седна сцената за другия е много впечатляващо. Значи Пепо и си... Ето за това направо... отговаря. Е, за това отговаря Пепо. Ми взима такъв, аз винаги съм се впечатлявал това нещо, всеки път като го гледам. За секунди, и там няма... Сигурно има да е, ама аз не съм виждал някой да се сблъска с другия или нещо такова. Че ли всеки си знае точно работата? Не се смейте, бе. Много ме кефи. Виж, едни хора, които има адски кеф да го правят това нещо. Сигурно не го правят за пари, защото ма градиш не дава пари. А, и ти ли беше за без пари?
Всички, значи, всички сме били за без пари. Е, добре, да, той поне изкарал нека. Маги. Е, бе, жив и здрав, той е Рачко се уяде, затова се махна. Къде е Рачкова? А? Къде е Рачкова? Между Пловдив и Цум, откъде го знам къде.